Ай. Я да покажем кой такова. Кой си иска ябълката? А? Я да видим кой. Дай. Дай да взема. Ай. Дай да взема ябълката. Дай, пиле. Алеле. Ерик. Айде, пиле. Тик. Ей. Дай. Олеле. Ще му изде. Олеле. Кой пиле дърпа? Глеко. Дай. Ей. Айде, маничко. Ай. Маймун. Еме. Ерикчо. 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 Не да видим. Ерик. Кой си пази ябълката? Ерик. Ебе.